Сега при мен е Карлос Контрера, който е известен общински съветник от ВМРО в София. Здравейте, господин Контрера. Здравейте. Видях ви пред КЕВР на протест срещу вдигането на цените на парното и тока и затова ви поканих. Сега тук е страшна какафония, но е с данните защо ще се увеличава и така нататък, но стана ясно, че от 1 юли ще има скок на цените на парното и тока. Да, миналата седмица в петък и аз с група граждани бе пред КЕВР, за да изразиме своето недоволство от поредния бонус, който КЕВР ще даде на монополите. Защото някак си стана традиция около 1 юли да се увеличават цените на електроенергията, на природния газ, на парното, на водата, като тези проблеми ВМРО ги е идентифицирало и се опитвал да дава решение назад в годините, но е налице едно многолико, аз няма да го нарека и партийно лоби, което непрекъснато успява да държи този модел, по който се случват нещата в нашата държава. Модел въобще на управление на електроснабдяване, на топофикации, на газоснабдяване, на водоснабдяване, който всъщност е против гражданите и против бизнеса. За съжаление, назад в годините почти всички наши предложения на ВМРО, свързани с опит за някаква промяна, аз няма дори реформа да я нарека, опит за някаква промяна, те бяха бламирани от ляво, от дясно, от центъра и така нататък. Защо? Има едни лобита в държавата, които винаги намират свои изразители в различни, да ги нарека, политически партии, политически групи, и тези лобита си живеят добре в този модел. Модел, който какво прави? Той е базиран върху едни огромни раздути разходи на операторите, без значение дали говорим за ток, вода, парно или газ. Модел, който непрекъснато помпа цените нагоре и в крайна сметка прехвърля цялата вина за дефектите на системата на потребителя. В случая на нас като граждани, физически лица и на предприемачите, които трябва да заплащат по-скъп ток, по-скъпа вода, по-скъп газ, в резултат на което те стават неконкурентно способни. Ето този модел от ВМРО се опитваме да го разбием с различни предложения. Спомнете си, господин Искрен Веселинов в 43-то Народно събрание оглавяваше една комисия, която се занимаваше с монополите и тогава много факти се изнесаха, но за съжаление този първоначален тласък да се тръгне в някаква посока на промени, той беше задушен от другите политически партии. За мен, ние като граждани, особено в контекста на това, че избираме пак парламент тая година, много ясно трябва да поставим искане. Тези системи да се променят. И аз ще ви кажа една от моите стари идеи. Първо, КЕВР като орган да бъде тотално преосмислен. Много пъти съм казал. КЕВР трябва да се... Не, той няма как да бъде закрит, защото иначе тая работа трябва да се прехвърли към министерствата и ще настане, както казахте, пък абсолютната какафония. Но принципа на работа на КЕВР трябва да се смени. Първо, комисията да бъде разделена на две, която се занимава с водоснабдяване и комисия, която се занимава с енергийните въпроси. Второ, вътре в двата закона, единия закона за водите, другия закона за енергетиката, ясно да се разпишат какво представляват тези комисии, какви са им правомощията, там наистина да попаднат експерти. Извинявайте, в момента председател на тая комисия, господин Иван Иванов, стар кадър на ДСБ, сподвижник на Иван Костов, той каква точно експертиза има в... да кажем, ценообразуването на водата, на парното и така. Уж с енергетика нещо се занимава. Той беше спуснат като партийна квота по времето на ГЕРБ. Мисля, че 44-то Народно събрание или 43-то. БСП също имат свой представител. Мисля, че се казваше господин Димитър Кочков, който пък
преди няколко години хвърли едно бомбастично изказване, че нямало как цените на водата да не се увеличат. Това представител на БСП. Затова ви казвам, че този модел той е до толкова сбъркан вече, че няма как да продължи да функционира. Но важното и за гражданите, и за предприемачите, нещата да бъдат сложени на една изключително детайлно разработена законова основа и дефектите на системата да не се прехвърлят върху крайния потребител през сметките. Да. Сега, чух и омбудсмана на България също да се изказва против вдигането на цените на ток и парното. От нейното интервю, тъй като всъщност не се знае точно колко все още ще се вдигне от 1 юли, но се знае, че с много, може би 14%, може би повече. Всъщност, как е възможно КЕВР да няма никаква прозрачност и предвидимост и плановост в своята работа? Казвам ви, че моделът е сбъркан, още по който тая комисия беше създадена и по начин, на който се допусна тя да функционира в годините. Основният проблем, който трябва да бъде решен. Как стигаме до определена цена за 1 киловатт електроенергия, за 1 кубик вода и така нататък? Как се изчислява изобщо? Първото нещо, разходите на самите предприятия. Един много сериозен преглед. За съжаление, КЕВР отдавна е абдикирала от отговорността да извършва тематични проверки по оператори, за да установи това, което се декларира пред нея, дали действително отговаря на разходите, които се правят. Второто нещо е прословутите инвестиции, с които много се спекулира във всички сектори. И във водоснабдяването, и в електроснабдяването, и в топлоснабдяването. По отношение на природния газ, пък историята е съвсем друга, но и там проблема е голям. Инвестициите. Как отчита КЕВР инвестициите, които се правят и които се вкарват в цената на крайната цена за потребителя? КЕВР ги отчита по документи. Тоест, на него му се представят едни данни, в комисията експертите и съответните комисари сядат и казват, това го признаваме, това го признаваме, това не го признаваме. Но реално не се прави никакъв одит на годишна база тези инвестиции случили ли са се? Или са само разчетени? Тези инвестиции в този размер ли са, в който са декларирани? Защото знаете много често какво се прави. Нещо, което е текущ ремонт и е свързано с обикновената поддръжка и трябва да влезе като оперативен разход, се пише инвестиция. Да, няма. То се отразява веднага в крайната цена, когато се поиска актуализация. И Софийска вода дълги години, примерно, правеше такива упражнения. Отчитаха като инвестиции ремонта на една тръба до 10 метра. Само, че като актувате няколко стотин такива ремонта и сумата става различна. При електроенергийните оператори ситуацията е същата. Непрекъснато има аварии, те извършат поправки в мрежата, но има ли гаранции, че тези аварии не се отчитат като инвестиции, за да си докажат коефициентите? В резултат на което, нали, общо взето може да се окаже, че едно нещо е отчетено два пъти. Един път го отчитаме авариен ремонт, втори път го отчитаме като подобрение в мрежата. И ако забележите напоследък, последните месеци, особено що се отнася до Западна България, непрекъснато има проблеми с ток. Което веднага поражда следния въпрос, но аз не съм видял КЕВР да вземе някакво отношение. Те са правят на луди, все едно не се случват около тях разни събития, които пряко ги касаят. Ако системата е функционираща, добре поддържана и се правят тези инвестиции, що непрекъснато има аварии? Защо? Ето, вижте, примерно... Всичко това, за което говорят, обаче, граничи с престъпление, с фалшификация на документи. Аз не знам дали е престъпление. Не, те не са фалшификации на документи. Вие посочвате едни параметри пред органа, той ги анализира и казва, това признаваме по нашата методика, това не признаваме. Тук става въпрос за прозрачност, на първо място, която липсва. Става въпрос, че непрекъснато цените се увеличават, а качеството на услугата не се подобрява. И проблема той е в държавата, той не е в хората.
Така. Защото ние като общество допуснахме десетилетия наред тази система да върви по този сбъркан начин. Обаче, нас какво ни интересува? Първо да имаме достъп до услугата, тя да ни се осигурява 24 часа, 7 дни в седмицата и цената да отговаря на нашата покупателна възможност като граждани. И на това, което действително сме похарчили. Точно така. А как държавата ще го уреди този въпрос от юридическа, от техническа гледна точка, това е работа на тези, които избираме. И не случайно казвам, че ние като граждани остро трябва да задаваме този въпрос, защото последната година се говори. Чекмеджета, записи, не знам си какво, темите, касаещи бита на хората, за тока, за водата, за парното, за гъста, не се повдигат. Те умишлено се затулват, а ни занимават с някакви гейтове, скандали и така нататък, от което аз не виждам да сме заживели по-добре. Да. Ето сега, например, Топлофикация София изобщо не е подала финансов отчет пред КЕВР. Липса оценка на услугите, които топлофикациите си дават сега, за услугите, казва Диана Ковача. Тук с... Не, моля ви се, не ме карайте да коментирам тая паразитна структура омбудсмана. Така ли? Съществуването на тази институция, то е абсолютно безсмислено. Всеки, който се оплаква от там, ще ви го каже. Само препращат едни писма до институциите и се появяват по телевизията, за да могат да си оправдаят офисите, служебните коли и заплатите. Така че несериозно е просто да коментираме тази институция. Паразитна, пак ще подчертая. Държавата ни е пълна с такива. Но по отношение на... От Западна Европа ни го натрапиха този пост. По отношение, да кажем, на Топлофикация София, те не са представили, между другото, и отчета си пред принципала, който е Столичен общински съвет. Това ще случи по-скоро, ще го гледаме на 12 юли. Но, вижте как пък държавата поставя, това е четвъртата мощност в електроенергийната ни система. Топлофикация София, как поставя едно дружество умишлено в състояние, в което то се чуди как да оцелява, пък камо ли да подобрява качеството на услугата и да поддържа ниски цени за потребителите. И нещата пак идват по линия на Булгаргаз, на начина, по който се формира цената на гъста, защото Топлофикация София е на газ. Начина, по който дружеството реално се обезкървява от държавната структура, защото вие си заявявате, да кажем, потребление в размер на 100 единици, Булгаргаз иска да го оплатите веднага, без значение, че вие, примерно, тия 100 единици ще ги потребявате 30 дена. Те искат на първия ден да им го платите. Да. Като не го платите, а вие нямате откъде, защото не сте произвел нито топлата вода, нито тока, за да го продадете, почват да ви начисляват лихви. И се върди в един омагьосан кръг и накрая буфера, кой е гражданите, на които им пристигат все по-високи сметки. И затова казвам, че без държавна намеса тези неща те в един момент ще стигнат до ескалация. Самата топлофикация, чисто технологично. И това е дружество, което се така даде на общината си ни огромни задължения. Над 500 милиона лева, които кога бяха генерирани? Когато Топлофикация беше държава. Значи, хората трябва да ги знаят тези неща. Но за мен увеличаването на цената на парното създава така проблем пред първо потребителите и второ, то реално стопира политиката града да преминава към все по-екологични начини на отопление. Защо? Защото ако на вас не ви е изгодно централното топлоснабдяване, вие избирате по-евтиния вариант, въглища, дърва. Да. Това пък създава проблеми с въздуха. Газификацията на София трудно върви. Газификацията върви. Също трудно върви, но при тези цени на природния газ много хора не желаят да преминат към този способ на отопление. Не, много по-евтино. Наскоро имах срещи с избиратели, които казват да, ние бихме се присъединили, но, за съжаление, като гледаме пазара, не смятаме, че ще ни бъде евтино. И затова някак си хората са скептични още. Въпреки, че за мен политиката трябва да бъде към газифициране на колкото може повече квартали, даване на тази възможност
и хората да преминат към този по-чист метод на отопление. Но пак тук е държавата. Осигуряване на евтин природен газ. Години наред се говори за диверсификации, за не знам какво. Къде са, да. А всъщност в Западна Европа да си на газ е изключително евтино за хората. И чисто евтино, всички са доволни. Не ме карайте да тръгвам в едни разсъждения, примерно по отношение на Германия, която така се договаря, що касае нейните нужди за евтин природен газ от Руската федерация. В същото време на ниво Брюксел се прокарват едни ограничения за останалите държави. Да не забравяме този двоен стандарт, който не е в интерес със сигурност на България. Защото при нас голям проблем имаше с Южен поток, Турски поток, санкции и така нататък, като видяхте, че Северен поток 2, въпреки цялата съпротива на, да кажем, Съединените щати, на някои държави членки като Полша, немците си го изградиха и ще си ползват по него природен газ. Също време са тръгнали на нас да държат сметка, но така е в геополитиката, но ето вижте, тя има пряко отражение по начина, по който ние живеем тук. Да. И сега, само да се върна към, понеже споменахме за Европейски съюз, за големите инвеститори, спомнете си как бяха приватизирани ЕРП-тата по времето на мисля, че правителството на царя тръгна тая процедура и така нататък. Инвестициите, които се правят от тези външни компании, защото и ЧЕС е външна компания, и Веолия, която е мажоритарен собственик на Софийска вода, е външна компания. Инвестициите би трябвало да намалят загубите и да осигурят по-високо качество на услугата на някаква достъпна цена. Това в България не се случва. Ами, за водата да не говорим, където на много места в България 75% от водата се губи. Нали, загубите са 75% и все повече се вдига цената на водата. Ами, на бедните хора. А същевременно пенсиите сега се качиха с 7 лева на хората, на малките това пенсии. Това са индексациите. Не забравяйте, че ако в миналия мандат ВМРО не беше натиснало да се увеличат минималните пенсии. И това нямаше да има. В момента ние, може би, щяхме да бъдем на нива с 20-30% по-ниски. Пенсии. Но това, което казвате като факт, вижда се, че като няма кой да натиска за политиката за доходите, се получават някакви символични увеличения, които са дори обидни за хора. По отношение на потребителите, това, което аз си мисля, че трябва да се направи, не случайно ВМРО на 1 юли излиза на протест пред КЕВР, да се поиска един много сериозен одит на операторите. Да видим там, където са големите проблеми с аварии, с непрекъснати спирания на услугата, лошо качество на услугата, какви са причините. Операторите да бъдат ефективно санкционирани за тези неща. Не може, ето тук и в София, мисля, че вчера имаше голяма авария в Люлин. Получават се много жалби от район Панчарево, от район Кремиковци за проблеми с тока. Не може в 21 век ние да сме като на дискотека. Един час има ток, един час няма ток. Не може ден след ден да има непрекъснато аварии. Очевидно има дефект в системата. И операторите трябва години, да бъдат извикани. 30 години е това, господин Контрера. 30 години. Аз мисля, че в момента нещата стават по-лоши. Защото потреблението се увеличава, консумацията се увеличава, а мрежата е същата стара, неподдържана и авариите зачестяват. Аз съм сигурен, те ще извадят статистика. Ето, тук отчетените аварии намаляват. Само, че тук пак се играе с аварийни планови прекъсвания. Защото много пъти пък авариите се прикриват като планови ремонти, които продължават с месеци и ден след ден няма ток. Ето, може да наблизо до София. Жив пример. Един месец, село Драгичево, непрекъснато, ден след ден, планирано спиране. Един месец планирани спиране. Какво е това нещо?
прокарват връзка с Козлодуй. Какво се случва? Извинете, че се смея, но толкова абсурдно, че наистина абсурдно, човек вече... Аз просто не мога да повярвам, значи, че това се случва. Значи не може да кажем, ето тук, както имаше в район Надежда случай и в Люлин, едни и същи трафопостове непрекъснато да аварират година след година през някакъв кратък период от време и да не се взимат мерки за това. И в същото време тези хора идват и казват, ма цена трябва да се увеличи с 5, 10, 15%. Добре, дайте, ще увеличиме, хубаво. Ама от момента, в който да увеличиме, да спрат всички тия аварии, игри на напрежението по мрежата и така нататък, хората се оплакваха. Мисля, че зимата имаше пак проблеми поради промяна в подаваното напрежение. Ми горяха им електроуреди. И това е всяка година ние се разправим с тия неща. И ето, къде е КЕВР, който отчита по коефициенти как върви качеството на услугата и ако ги питате тях, ние нямаме проблем. Едни чиновници, които си взимат прилични заплати. Ами тук е ролята за ефективния контрол. Няма как да стане без контрол. И няма как нали, потребителската тема да се замита непрекъсно. Вие смятате, че умишлено не упражняват контрол? Ами ако се упражнява ефективен контрол, ще лъснат огромните дефекти на системата. Но вижте, в тези сфери, където монопола е естествено състояние, винаги има риск да се тръгне в една изключително негативна посока и затова трябва ефективен държавен контрол. Аз не казвам държавата пряко да се намесва, да се опитва, защото и нашия опит с общинските и държавни ВИК оператори не е много добър като менеджмент. Но въпросът е в контрола и в ефективните санкции. Защото, пак ви казвам, не може качеството на услугата да не се подобрява, цената да се увеличава. Така. Добре, кажете още нещо за протеста. То ще бъде на 1 юли. Още не сте уточнили часа? Предполагам, че ще бъде около обяд. Идеята е, разбира се, да изразиме своето гражданско недоволство, защото... Както сме се убеждавали, когато хората си мълчат, монополите безчинстват. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че бяхте с нас.